Раждането. В представите на повечето от нас то изглежда така. Но раждането не е непременно страх и болка. Се връщам назад и си казвам, Боже, ако физиологически беше възможно, аз искам да раждам всяка седмица по едно дете, толкова е хубаво. Възможно ли е раждането да бъде най-вълнуващото и радостно събитие за една жена? Да, когато е естествено. Колкото по-естествено, толкова по-безпроблемно и безболезнено дори минава. Съответно за бебето е много по-добре, не изпитва този стрес от раждането, от родилния процес. След това бебетата, родени по толкова естествен начин, са също много по-спокойни, будни и дори и те са по-осъзнати. За него знам, че съм направила най-доброто за себе си. Наистина, постигна си мечтата, чувствах се спокойна, уверена. Нещата се случваха така, както ги виждах и ги усещах. Този процес всъщност е един вълнуващ процес. Хубаво е да се влезе в него, да се изживее на 100%, защото след това човек излиза по-силен, по-мъдър, по-знаещ, по-уверен. Само допреди 100 години всички жени се раждали по един начин, естествено, подкрепени от други жени сред уюта на дома и с грижата на семейството. През 40-те години на 20 век медицината осигурила още нещо много важно за раждането – силата на знанието, с което да се грижи за здравето и живота на майките и техните деца. Но постепенно това, което е започнало като грижа за здравето на жената и бебето, се е превърнало в свръхмедицинска намеса, която променя ролите. В центъра е лекарят, жената се превръща в пасивен пациент, а раждането в доходен бизнес. Ето как с ирония е представено раждането в болница в наши дни. Oh, the bulbous dilating, doctor. Oh, yes, there's the head. Yes, 4 centimeters, 5, 6 centimeters. Lights! Amplify the ping machine. Masks up. Suction. Eyes down for a full house. Here it comes. And frightening. Here. And the rough toes. Show it to the mother. That's enough. Right, sedate her, number the child, measure it, blood type it, and isolate it. Okay, show's over. A boy or a girl? Now, I think it's a little early to start imposing roles on it, don't you? Now, a word of advice. You may find that you suffer for some time a totally irrational feeling of depression. PMD, as we doctors call it. So, it's lots of happy pills for you, and you can find out all about the birth when you get home. В отговор на това технократизиране на раждането, в началото на 80-те години на миналия век се създава движението за активно раждане. Появява се и терминът активно раждане и под натиска на милиони жени започват промени в медицинското обслужване в много държави. Промени, с които постепенно жената отново си връща правото да бъде в центъра на най-важното събитие в своя живот – мига, когато дава живот. В България този процес е в самото начало. Това, което в цяла Европа е добре позната практика, тук все още бавно си пробива път. И Снежа и Благовеста са родили 2 деца. За второто са били по-подготвени, не е имало прекалена медицинска намеса и всичко е минало нормално. Аз съм го изпитала на гърба си, защото при намесата на медикаменти, в първия случай най-напред окситоцин, след това и епидурална упойка, нещата излизат извън нормалния ход, усещанията са различни. Във възстановяването категорично втория път се възстанових за броени дни. Първия път около месец се чувствах като инвалид. При изписването вече можех да върша абсолютно всичко, което допреди това и се чувствах страхотно. Просто едно не бях раждала. При Елена и Олга раждането не е протекло както са очаквали, по естествен начин. Наложило се е секцио. Всичко това хубаво и вълнуващо преживяване изведнъж се превърна в кошмар, защото изведнъж всичко това, заради което бях избрала домашното раждане, в болницата го нямаше. Хора, светлини, шумове, викове. Самата операция протече на пуснато радио, беше 8:20